Утре нали пак ще дойдем? Утре къде ще ходим, Стефи? Утре на София. Утре в София? Да. С какво ще отидем? С сапка. С сапка. С влака ли? Да. Добре. И там какво ще правим? Не, така На голямата сцена? Да. Супер. Супер. Дядо какво прави? Ами пие бира. А баба? Баба, къде? Баба там нещо готви. Кое готи, бе? Нали нещо да ядем на масата? Да. Кое готи? Не знам. Май скалал и сирени. Кашкавал и сирени? Да. Супер. Ти обичаш кашкавал и сирени? Има тиква. Тиква ли? Да. Това е краставици ли? Не е тиква. Краставички. Кастечки седем. Да? Ще ядем хубави краставички. Дядо, здравей. Бате, къде да купим тези кастечки? Ще ги приберем вкъщи после. Искаш да слизаш? Да. Да учим на пяска да съберем мизички? Да. Хайде. Хайде, Лиля, спира люлката. Леко, бавно. Ето. Баба ми. Да, утре пак ще дойдем. Не, малко на сягата, колко. Добре, дай ръчичка на Лиля. Нещо даде. На тази люлка ли? Добре. Бате, това е малко. Може да се качиш? Може. Не може. Бате. Опа, седна ли хубаво? Да. Ти хубава люлка. Направо супер. Еха. Много е хубаво тук, много люлки има. Да. Тя много се клати тая люлка. Айде тук се махнем. Ай се махнем, бе. Спирам люлката. Да спирам ли? Да. Айде, люлки, спирай, Стефито иска да слиза. Айде, скок. Едно конче. Нищо. Аз не съм закупила. Скок. Айде да отидем на пясъка при баба. Дай ръчичка. Да не паднеш. Бабо, какво правиш там на пясъка? Какво прави тая баба? Бабо. Нещо ядеш, май. Какво правиш? Какво правиш, бабо? Храниш рибките ли? Какво правиш, бабо? Колко много пясък, сега ще съберем мизички. Много, какво правиш? Дома. А дядо пие бира. Виж пясъка. Супер. Леле, колко мизички имаш. Имаш много мизички. Колко много. Утре ще вземем и играчките. Нали? Ще вземем утре играчките и ще играе Стефито тук. Я погледни. Стефи. Колко много.